Всеки си има сад песен. Ето е и моята. Мрачен ден, но само в моите очи. Мрачен ден, душата ми кърви. Едни и същи въпроси тормозят ме главата. Как да изляза аз от батака? Как да променя шибания си живот? Как да реша проблема си широк? Как да направя така, че да съм добре? И как за парите да нема еде? Ходя да бачкам като общак и често се чувствам като пълен глупак. Изразявам недоволството си още във втория такт. Мечтата ми не е да съм много богат. Мечтата ми е просто да съм малко по-добре. Един ден и аз искам да имам дете. Не ще да е на улицата като мене, бе, братле. Искам да си живее много добре. Искам да има майка на място, а не жена с проблеми, свързани с пиянство. Искам да има бащата мечта, а не човека извън държавата. Какво е за мен не ся апарата? Как преживях живота в войната? Как да не си излея набита душата? И как да не запаля всяка чака? Бил съм дори на крачка от смъртта. Стоял съм на линията, чакайки влака. На ръба на блока, махайки с краката. А сега просто паля цигара и мисля за преди. Гледам напред, живота лети. Аз съм пред теб, човека, който мълчи. И сякаш за нищо не мисля, нали? Раждаме се в мизерия и тънем във война. Палим се зелени и потъваме в мъгла. Всеки ден ми е така. Всеки ден живея в лъжа. Мрачен ден, но не само в моите очи. Мрачен ден, душата ти кърви. Едни и същи въпроси тормозят ти главата. Как да излезеш ти от батака? Пътя е дълъг, осеян с препятствия. Чудя се кой съм аз, дали съм аз ся. Как така нищо не разбрах и как така нищо не проумях? Каква е цената на живота? Безценен ли е той да се побира в багнота? Какво е за тебе въобще да живееш? И какво е за тебе да не ядеш? Какво ли не откривам в хорските очи? На ранени сърца, дори и сълзи. Сякаш вътрешно в тях всичко е подкиснало вали. И сякаш няма кой да ги изсуши. Саднат съм аз, саднат си ти. Слушаш сад, песни, нали? Вътре в стомаха нещо боли. А може би просто душата да кърви. Излизаш навън, докато дъжда се вали. По земята виждаш изваяни черти, като белези от стари рани. Гроба ми са храни, главата ми само проблеми и драми. Гипса иска да подхвани, защото в моето сърце вече има прекалено много рани. Гипса иска да ви напълни сърцата, защото от време на време и на вас ви тежи душата. Вече не искам да живея живот война. Вече искам да съм бон с пара. Не че това ще ме научи да съм щастлив, и не че това ще ме накара да съм горделив. Искам просто да се докажа, защото в живота има хора, които трябва да смажа. Трябва да ги премажа и да успея. Иначе кой съм аз в този скапан живот? Мамка му, кой? Не ви трябва да скрити послания. Директно ми говоря.